Здрасти, Кико. Аз съм Ло360-Crackerhead и днес ще кандидатствам за Faust сервер и се надявам да ме приемеш. Сега тук показвам една къща с кула. Да влезем. Така, тук има... Аз не съм много добър в обзавеждането, така че има легло, няколко честа, печки, крафтинг, има армърстен с това. След това се качваме от тук към кулата. Тук има пак един армърстен и така си ги слагам. Просто. Ето там също съм сложил. Така там има ферми, ама не са нещо особено. После може да слезем надолу и тук е съкровищницата. Знам, че много хора ще кажат, че е копирана от на D2D, ама просто реших я да направя нещо такова. Изкефи бе за това. Сега да отидем към мостчето. Не иска да е много детайлно, просто един обикновен мост. Тук има един кей, където лодките бяха. Тук за Майнкарта мина нещо такова. Там. Минаваш просто Майнкарта да се придвижиш малко по-бързо, не да катериш планините. Да, тук само фермите. Тук има една къща. Не се получи много яка, ама стана нещо. Като влезем има няколко честа, легла, тук печки. Отгоре се чудих дали да правя да слагам нещо, ама не ми хареса като сложих, пробвах. Така тук има едно корабче, дето е 3 широчина. Да, и за това нямах много място да направя всичко. Ето го отстрани как изглежда. Така тук това. И ето тук отгоре това, знамето на България. Така като слезем надолу, тук има легла, където спът моряците. Там, каюши такива нямаше място. Тук има честове, където да си прибират нещата. Така сега да отидем към най-съществената голяма част. Моята тайна къща. Така влизаме и тук така е входа. Ето го. Тук така нарочно, защото кефи така. Така. И тук надолу мината, там няма почти нищо, ама ще покажа. Тук може да съм правил тунела, защото много време ще да ме отнеме, а пък аз го правя от днеска. Един ден го правя и просто не ми се правише цяло. Там тръгнал съм малко напред и така. Тук така смятам да си го оставя, защото нямах какво да правя на една мина таван. Ето го пода, тук има печки, където да печеш нещата и честове, къде да си прибираш изкопаните неща. Сега да се качим нагоре и ви покажа останалата част от кандидатурата. Така, сега тук е Enchanting Table, ето как изглежда коридорчето към него. Мисля, че се получи яко, особено с това като арка стана. Ето го Enchanting Table. Ето ще енчантна един меч. Ето на 30 лева видяхте. Така, сега тук същия коридора, това е спална, да кажа. Тук има армор стендове, мечове отгоре. Не знам как се правят с ръце и за това. Ето така изглежда отстрани. Не са много детайлни нещата, защото просто няма много място и време. Тук печка и два честа и тук така. Това съм построил, значи две къщи, нещо като куличка, кораб и това. Чак така. Ето ми го флагчето. Добре, надявам се да ме приемете. Ставам на 13 на 28 след 5 дена, значи.
Ставам на 13, казвам се Искрен от град Варна и да, чао.